Къде се научи да готвиш? Айде на те хора. Затвора. Браво, браво. Real one. Подари му джойнти. Откача, ние сме тук на топ събитието. Скри се. Дай огънче. Скри се, че снимам. Покари се, че снимам, покари се. Къде се научи да готвиш? Айде на те хора. Затвора. Тук е мексиканска премиум гуакамоле, салата с сурови картофи. Мамо! Покажи на тези хора. не ми барай манчета. Не ми барай манчета. Басейна? О, чай, че кръста. Да, малко Чай, час, сега трябва да ги сме. Не, добре, бе. Я гледай коктейлчето, мамо! Какво сложи от тук, бе? Я го више. Мисото. То много ясно, че ти беше един най-хубавото. То няма му стигне даже. Ти закътня му запсам. Майсторе, кажи за коктейлите. Кажи на 2-3. Кухнята, маля. Слави? Какво става, брат? Взел съм ти спасител тениската. Чаша, брате, пити от чашата на Хан Крум. Моя италянеца. Слав мексиканеца. Цепката на газянеца. Сега да направим пържен картоф, тогава като никой не иска. Аз ще ги, дайте ги един сурови, брат. Ооо, кое е много тегало. Решил съм. Не ти препоръчам май. Има тоник. Да, тоник, ама толкова. Чай, ти трябва да клоусъп да се смъва. Тук като не е сложен. Мале, каските. Въпросът е, че джусър е долу, маняци. Къде е долу? И долу слагат портокалите и маняците. Ти са грейпфрут, бе? Да, дайте грейпфрут. Грей Путин. Скъде да оцеля с него, че го разцепил главата Слав. Супер спонтанно се събраха за барбекю и палатки в двора. Палатки в двора. Къде отива? Там ли сме, бе? Хим. Давай. Аре, Слави, аре ти... Взимаш ли? Ама не до генератор, ама не. Добре си. Баща ти е професионален алкохолик. Всичко трябва да е подготвено. Сега тук тур на вилата. Who you do you every day? Ето го на дос нашия стаята де спи. Срал по стените. Що си срал по стените, бе, Слав? Замазал своена. Копелета го... Млад артист още. Ти слако ти. Ема, хола е добре и той за събирания, брат. Ти додук ли е? Май да. Леле. Малко брадва. Имаме едно малко братво. Тук е пола. Идвам за орките. Я говориш. Циганина. Майсторе. Искам да покажеш на тия хора как го звучиш. Сега трябва да завикам. Ай, завикам да остане. Ще щупя този телевизор. Виж как застава? Легендарията, ме. Виж лицето отгоре, ти видя ли? Аз си ти, бе. Ти си там, аз те още няколко чаши. Ама настрани снимайте. Чай. Тук заключи и го остави там. Да му фърля ли сега телефона вътре с карата, бре? Я, бе, как е то слага? В басейна. Снимай паржалката. Опа! Чай, аз се забравих тук между другото. Я гледай, цак. Майко, сощите. Мастер шеф. Мастер шеф! Наистина. Тук е за зварито. Цак! Стига е толкова. Вале! Щех да го нокаутираше луд! Браво, браво!
Слава Рилан. Рилан. Подари му джойстик. Аз съм с Xbox 360. Я, твоя. Моя е струва 150 евро. Арт, направо. Я дай пак. Его моя. Его твоя. Его старя. Брат, този е минимум на 6 години. Минимум. Ще издари силно повече от този, брат. Не ми трябва, брат. Аз казвам, то съм Постата. Индустрията. ще ми подадеш Той май само той. контрола. Между другото, аз се нося хамак. Да ни изгориш много. Палм Бич. Палм Бич, пи. Колко ми шамана не Искаш да тези двете чаш направят? Вот черешките. Бая, колко добре. Чувствам тук тимворка. Дай, Лари, покажи на тия хора, колко търкаш. Как го лъскаш. Гивана на сцена. Ще се побърка. В принцип, тук съм undefeated чемпион на Тосмаса. Не знам дали... Аз не мога да играя особено много. Наша използва природата. Моя ги вижда ги нещата. Аз там си мислех за моята. Добре. Я гледай, Лари. Естетик. Е там долу. После те хвърляме на крайка. Добре сме. Да оцели сега Владо углата. Влада! Яш черешата! Отвори уста! Дай! Дай, Влади! Так! О! Майкъл! Виж това, какво толкова? Ти беше аут за мен, т.е. точка за вас. Ще трябва да топне на масата винаги педерата. Уоу! Брат, хареса. Брат, да, ще го цапна с хилката, брат. Не, че я спасях тая. Момчета, живот е... Формулката си запами. Дън. Чай да подам кадъра на брата. Коста е манец, купайте. Диша ли под водата този? Диша ли? Ай, няма го мъчо. Връщам махоста. Бутанта навътре. Заминава му. Поря. Почувствай се. Да се почувствам. Камерата е отиде после това на телефона. Няма да тъпо. Ей, Ивчо! Дръжай, брадаре! Жани гладни, създали сме на валица, катераме етажа, да стигнем до върха. Не сме се предали, продължавам за това нагоре. Скръпо брати, обрати, вече някой да ни оплаши. Няма кой да ни оплаши сега, защото падал съм от върха. И много видях, и много минах, и много пъти питах за това. Аз изпълних моята мечта, ти къде си по пътя, сега не си обърнала с мъгла. Мога и да си изгубя, няма как да си предам за това. Още мисля за тебе, по мене не съм сам. Толкова работя с мене, ти до мене слизам. Няма как да бъда сам. Бам! Един път сме. Хоп. Ела, покажем палатките. Цък. Ние са палим барбекюто пак. Опънахме палачицата. Бихме се на тенис, ядохме малко черешки. Толкова палатка хотела. Само тук остана да забием едно
поизчистих малко пясъка отвътре. Той слаб на цепи дървета. Дрън, хотела е готов. За кокаина. Само чака той, брат. Чистих пясъка малко. Постът е готов и ми събрал го и го изтупах те лека по лека. И само се изкъпахме, време е малко за чил. Малко момчета цъкат форничка. Слави, как си, брат? Добре, брат. Добре си на 3 сезончето. Владико, хапна малко протеинчи, въглехидрати. Фитнес инструктора ни кажи нещо на живота. И тъй, и тук сме седнали на постчиката. Не е зле, имаме клетка, палатките начакат. Който може да е спинка вътре, иска и може спинка вътре. Ние тук продължаваме, пием джинчи, тонекче, коктейлчета. Коктейлче ала диванчето, дето се бъркал носа и го хванах без да искам. Опа! Чай сега, дай. Да си бъркат до съответствие с камера. Пас си, майка. Когато си единственият дръзнител купата. Дай някакъв ключ. Дай ми някакъв ключ. Бай да снимам, а си нагласам палачицата тук. Тук не знам как да снимам. Още не съм си взел стойка. Което пречи на целия процес. С бомчиката, матрачето. Прехвърлям се от едната страна. Така. Дърпаме си малко тук. Цък, цък. Където се получите. Хоп. Матачето. Цък, цък, цък. Живота е прекрасен, ако съм позитивен на балдите. Някои чехлите си хвърля басейна. Съм педерас. Кой педерас, панко? Не знам на кой чехлите бях. Така. Те къде отиваме? Кой има? Кой ще кара, бе? Джвано. Ти Ние се разкарай, отиваме защото ти беше фрасна, бе. по дърти роча караме булка. Синематик. Ядо, не, в басейна ще падни, бе, човек. Бам. Не, ние да няма да караме с 200, той е с... Ето ще е бой Strip of the Year. Заминаваме. Тотално нищо няма да се ви много малювало, който. Състояние, ако те ще ме... Няма проблема, аз съм гекстшип. Стендинг бизнес. Той си едно сме пак на... Ко беше? Пирингово клуб. Вътре на затворения клуб сме. Вътре няма какво да стане, бе. Той се е усил. Хендъл мой бизнес. Ако знаете какви работи, това е нищо в момента да правя. Да, аз съм почти... Да, съм сигурен. Залеза е брутален. Залеза. Дама да го виждаме. Не, няма да го виждаме. Наши отиват мале. Ба, седна съм у някой филм, бе, брат. Знаете ли какво? После не мога да обърна. Ще оставим тук и догоре сме пеша. Съгласен. We're going to heaven. Що? Бача, му обърниш. Ако не, ще я дигнем. Дай да ни Да ни експериментим. Да. Телефоните. Какво начин на Fuck my broken heart, I'm gonna be alright. Не искам да си губя танца. Не ме вери от това дори. Няма как да се предам. Няма как да се предам. Аз го знам, до края заедно ще бутаме. Расъл съм в джунглата като Тарзан. И съм high all night. Мисля си за нас и как бяхме само с тебе по дъжда. И звездите гледахме и живяхме на ръба. И мечтахме за това. И мечтахме за това. Искам новата кола. Бягам аз и... То май няма никой. Опа! Чай да светим малко тук. Коста, Аха. Ече, добре, добре. Искаш брат.
На здраве! Здраве! Колка ти е? Ай на здраве! Ай на здраве! Ай на здраве! Стъпалтата. Хубавенчето. Басейнчето. Газенцата гледат филмчи. Чуват палачите тук. Начакат. Хотбокс палатката и хотела. Велика на огън. О, маля, това е звуков. Филийка на огънич. Може да се оплачем. Кой няма бира? Хей, well, my man. Бог да донеси месото от тигана, да донеса тигана направо. Май. Ой, молодца! Молодца! Bitch, don't get too comfortable. Better not get too comfortable. If you heard like I heard me before, you talk back to me, I'ma cut your throat. Bitch, don't get too comfortable. Better not get too comfortable. Голямо ревание от една Дисни принцеса горе. Към годината, толкова много лимузини и през зимата, толкова много кебабчи, кефтета, ще гръмни. Кой там е? Бисквитки на скарата. Това сладката. Кажи от 1 до 10. Добре. Диванчето тук на фолишката. Добро утро, гайс. Вече съм се въоръжил с брадвата, лицевата. Тръгвам да правя кафе. Спах много добре, така перфектно. Легнахме от 3 часа, събудихме се 8 на спане. О, времето е перфектно, денят ще е перфектен. Не рекламирам видео. О, да ви покажа как е отпред. Ох, че съм гошев. Ах, тякото. О, супер. Вечни процедурки малко да пинем кафенцето. Най-готино. Чай. Снимача вземе някоя бутилка. Или да слива. Чай да ви покажа постата, която спахме с един острелполог вътре, или как беше думата. Е такова същество от едно време, вижте му дюланите. Като един хобит, така спи вътре от дупката си. Мога ви кажа, че постата беше топ. На матрачето ми, так, двойна завивка отдолу. Завиваме, загъраме, пустиваме. Ето го мога така, оп. Постата мога да кажа, че беше един път. Не да пи ми кафе. Давай, бате. О, слушай. Нали ти казвам, че мечката се събужда от зимния си сън? Много удобно. Брат, аз си кампа. Сено гръм те удари! Поздрав за нашия басето! Бабун номад. Вот. Ето е, и жената, която не ме харесва от сутринта, ме гледа лошо. Елизаре, похлук такъв. И сме си пили кафе. Целият му морял. Аз не мога, аз ще си потроша колата. Колата е за каране, бе. Колата е за Колата е каране. за каране, а после Елари, Ще ремонта ще го платя, кеф цена няма. нов апдейт на мапа. Искам за нас представиш, е тук спомням. Слави да го лапа. Нов апдейт. Един момент, сега трябва малко да се сготвим. Славито слага тук. Естетика е спък различна. Кюфтенцата, дай да го снимам. Майка, как ще забия ти кюфтел, бе? Добре, в един момент трябва да се получи да се потъка. Малко сме направили кочинка сега, не мога да кажа. Ще ни сме тъй. Стъпчици, мъпчици, туюной. Пустим едно мопчето юной.
Що такого, не знаєш? Разбираш, ну. А ну, мистер, знаешь, я куда там мистер Поппер, най-добре. Ново ли не, Вано е спеквол. Такъв е ефектът след четенето на Дайсън. Не е много плано е спеквол, вече. Хем почитал, хем по-лесно с помощта му вече отиснал. Дай си. Опа. Тъй, перечето да изпълните диската. Да видим кръговата още един път. Да изплахме парцалчето бавно още един път и знаеш, че стоя като цял. И сме. Ау! É da Rio Flipper.